The Voice на живо от Teen Boom Fest. Здравейте, приятели, аз съм Мари Никола. Вие гледате телевизия The Voice на живо от Teen Boom Fest. Намираме се на шатра 10, където са моите приятели Торино и Пашата, както и Дизаста. Те вече раздават автографии и снимат се с тези от вас, които са тук. Какво ще ми кажат? И аз сега нещо да ми кажете. Здравейте на всички! Много сме радостни и горди, че сме на най-уникалния фестивал. Харесвате ли Торино и Пашата? Разбира се. Кои са ви любимите изпълнители? Вие? И какво да каже момичето друго? Добре, какво да очакваме от вас до вечера? Всичко. Или нищо? Всичко. Между другото, The Voice най-ярката телевизия. Няма други. Не сме им плащали да го казват. Оставяме ви в компанията на вашите фенове и с вас отиваме на там, за да видим кой още е тук. The Voice на живо от Teen Boom Fest.